Ботев в Пловдив. Около 12 000 души. Много солидна агитка от София. 1800 билета феновете на Левски ги. Ателя Аглец, Колев и Мустафа Сангаре. Иначе тройката в защита е обичайна. Кристиан Макун от ляво, Кристиан Димитров, централно разположен от тримата бранители. От дясно Келиан Вандеркап. На вратата Матей Маркович. Халбекова от ляво Майкон и от дясно Алдеир. Но от Георгия Спарухов и неговата съпруга Лита. Сигурно са голяма част от вас, уважаеми зрители, знаят през 1962 и 63-та големият нападател носи екипа на жълто-черните от Пловдив.